Здравейте и добре дошли в Белодоре! По време на зимния сезон нашата кожа се нуждае от по-дълбока и специална грижа, за да изглежда здрава и свежа. В днешното видео ще ви представя няколко продукта, с които да постигнете приятен, сияен и озарен външен вид. Озаряващият тонер от серията Superfood на Elemis е перфектният избор за нежно ексфолиране. Благодарение на комбинацията от плодови оцети, богати на киселини и пробиотици, кожата изглежда по-гладка и мека. Използва се 2 пъти дневно. Озаряващият серум Моровица Hydromineral Daily Vitamin C осигурява вашата дневна доза витамин С за кожата. Подпомага образуването на колаген в нея, увеличава еластичността й и благодарение на антиоксидантният ефект я предпазва от външните влияния. Нанасяте сутрин и вечер върху почистената кожа на лицето. За да завършим този ритуал за здрава, свежа и сияйна кожа, използваме Brightening Face Cream от доктор Барбара Штурм. Формулата е обогатена с екстракт от дженшен и витамин Е, които защитават кожата от външни агресори, изравняват тена и осигуряват мигновен блясък и мекота. Нанасите сутрин и вечер с потупващи движения. Заповядайте в магазин Белодоре, за да откриете най-подходящите продукти за вашия тип кожа.